за пореден път днес, че кризата е навсякъде и България не може да остане встрани от нея. Това той каза на конференция за българския пример в борбата с организираната престъпност и корупцията в Европа. Според Борисов, договорите, сключени от държавата, са твърде много и натоварват разходите в бюджет. На конференцията беше нашият колега Иво Никодимов, когото включваме по телефона. Здравей, Иво, чуваме се, нали? Да, добър ден. Стана ли ясно каква по-конкретно е позицията на премиера във връзка с тези антикризисни мерки, за които синдикатите вече говорят и алармират? Не стана ясно, защото премиерът не ни даде възможност да го питаме. На тръгване той се оправда с това, че бърза за преговори, като разбира се преди това в залата каза пред своите съпартийци и пред представителите на Европейската народна партия, че всъщност той ще преговаря, тежко ще преговаря с строителите на магистрала Люлин, тъй като те са поставили условия цената за изпълнението на магистралата да бъде повишена, ако не се оттеглят. Това обаче би било още по-тежко за българския бюджет, защото ако до края на годината магистралата не бъде готова, европейското финансиране от нея ще бъде оттеглено и ще трябва българската държава да плати изцяло изграждането на този участък. Премиерът в изказването си пред Европейската народна партия и партия ГЕРБ каза, че за него най-сериозната антикризисна мярка, която България трябва да приложи, това е усвояването, бързото и ефективно усвояване на европейски средства. И той получи подкрепата на Вилфрид Мартенс за това, че от утре България ще има вице-премиер по усвояване на еврофондовете, който да координира максимално добре тази дейност. Също така Мартенс се наеда посредничи в диалога между българското правителство и Европейската комисия и по-скоро между българското правителство и председателя на Европейската комисия да ни бъдат отпуснати още пари за инфраструктурни проекти и за изграждане на пътища. Това е по икономическата част от днешната конференция, която продължава и в момента. Благодаря ти. В следващите емисии ще бъдете информирани и за другата част от онова, за което е станало въпрос на пресконференцията.